на МК53. Мотора във всеки двор, всяка къща, всяко село, град, поляни, свързани с онази епоха, когато Балкан е било нещо, което като култ за повечето от България. Хората са зарадвали, пътували с тях. Всеки има спомени с тях. Моя баща, както се показва, получи чучка. И с днешното видео ще завърша кръгът, който правя всяка година с всички балканчета от колекцията. И с който ви говоря, разсъждаваме, сещаме се за спомени, сещаме се за това какъв е към живота. Видяхме искрата и надеждата за миг, която получиха тези хора, когато им подадах турбичката аз или Никто, и благодарността, която те зареждат, че си направил нещо добро, нещо си оставил в деня след теб, което, нали, се запомне, и както пише и в Библията, милостинята чисти от грях. Нали. Така, проектът беше приключен. Сега малко да поговоря за крастата, наречена Балкан МК53, или хапчето, което не помага, или както искате го наречете, което само като погледне човек визи нещо самия моторите ти говори. Самото единствения модел на Балкан, който има такова излъчване уникално, което прибягват към реставрация, искат да го възстановят, да видят блясъка от една епоха, когато е излязал от линиите на Ловеч и когато е бил чисто нов. Затова много хора ги регистрират в днешно време, защото самата машина има излъчване на носталгия, излъчване на красота, излъчване на спомените, които са в нашите семейства. С този Балкан няма семейство в България с този модел, който да не е преживял нищо, да е нямал радост, да не е спомени годините, когато са ги изплащат баща ми и други хора, дядовци, които са всичко. Така, нека с модела, който скоро ще запаля, просто съм сменил в моята работа. Той се работи, аз си взех от мой близък приятел от Варна, който много уважавам. Много скоро ще го запаля, трябва да се почисти, да се види там карбуратора, да има нещата. Със сигурност ще запали, това не му съм я, но кое е важното, приятел и моето братя. Машината понякога с присъствието си говори за отминалите дни, за отминалата епоха. Ето това е ценното на нашето хобби. Това е ценността на хобито ни. Чрез това, което виждаме днес, да видим назад. И това е за да говоря за нас, нали, всяко функционери има различни неща, но говоря точно за ретро возилата, ретро коли, ретро велосипеди и така. Погледа днес, който имаме, виждаме там назад и се сещаме. И точно това ни кара, както казах преди малко, да постановим да ги направим, да може да се докоснем до онази епоха, когато са били нови, когато са излизали от поточните линии и фабриките на Балкан в Ловеч. Редиците наредени на дворовите, как знаете, снимките, десетките и стотиците готови за износ от двора на Ловеч, завода на Балкан в Ловеч. И така, с любимия ми модел, приключват обиколката или тура на Балканчета и продължаваме с моите, надявам се и с Никито, с моите рубрики Мото легенди, Вело класики и така нататък за различни типи далетки. Живая ви, приятен ден,
Бъдете живи и здрави и скоро ще се виждаме.